Здравейте! Днес ще направим един таро прочит по истинска история. История ми се много интересна, затова реших да я споделя. Възможно е на някой друг да му резонира темата. Ако имате ваши лични въпроси, на които бихте искали също да намерите отговор, ще се радвам да се опитам да ви дам такъв. Така, първо, тук става въпрос за двама души, които не са заедно от не малко време. Въпросът беше какво изпитва другият човек към дамата, която задава въпроса. И се паднаха така впечатляващи карти за усещания на човек, с когото те вече не са няколко години заедно. Та човекът продължава да изпитва силна страст към нея. Също така я вижда и като сродна душа. Явно връзката наистина е била много силна. И имало така буквално сливане между тях. По един или друг начин тази връзка все още е жива на енергийно ниво. Не си отишла. Такъв тип връзки е възможно никога да не бъдат напълно прекъснати, просто заради силата и интензитета, но са красиви карти. Очевидно страстта и емоциите трябва да бъдат потиснати, защото излизат тук в по-младо. От една страна с паш чаши и паш жезли е възможно да става дума за по-незрели чувства. От друга страна е възможно просто поради това, че те от немалко време са заедно, интензитетът е намалял. Все пак да е трябвало да бъде пренасочен или потиснат, но аз ще заложа, че тук че е възможно да има един такъв елемент на незрялост в чувствата, но все пак остават тези две карти, които са доста силни. Крал жезли и двойка чаши. Значи човекът буквално гори от страст все още и вижда дамата като сродна душа. Явно е имало нещо красиво между тях. Така, попитах човека в момента в каква енергия се намира. Много е любопитно, защото има хора, които стабилно се излизат в една и съща енергия и тук случаят е такъв. Става въпрос за крал чаши. Това е любовникът, това е човек, който плува в любов, живее в любов, винаги любовта е част от неговия живот. Това са най-омайните хора, най-така и влюбчивите, и в тях се влюбват много лесно, просто защото носят тази енергия на любовта. Вижда се, че и материалната сфера е силно застъпена. Явно човека влиза в ролята на някой, който раздава материален ресурс, тече обмен около него, може би в такава позиция, че да дава ресурси на други хора, да се грижи за някой. Вижда се, че има някакви идеи за, може би, самостоятелен тип работа или да се посеят някакви семена в материален план, но все още са в много начална фаза. Така, попитах дамата как се чувства в момента към въпросния човек. При нея излезе по-стабилна енергия. Явно тя се движи в някаква посока така методично, от немалко време, в която се изгражда стабилност и се дава вътрешно лечение, картата на звездата. От една страна може да сънува този човек, да си мечтае за него, да се сеща, така, да го вижда дори недостижим, защото поради ако липсва комуникация, е нормално да има такова усещане. Звездата също се свързва и с лечение. Може дамата да се лекува все още от нереализираните отношения между тях. Така, нека сега да видим няколко други въпроса. Ще има ли крачки от едната и от другата страна? Така. Когато го попитах дали ще бъдат направени крачки от едната страна, по-скоро излезе енергия, която обобщава и двете страни. Защото аз вече преди това бях задала въпроси и се паднаха ни карти, така че те се повтарят в момента. Излиза, че има вътрешна съпротива. Това го виждам, че в момента важи от двете страни. Има вътрешна съпротива да се направи крачка към другия човек. Възможно е наистина да се общува на телепатично ниво. От една страна е възможно най-често мисли да идват вечер. Един за друг да се мисли вечер. От друга страна е възможно да имат много силно свързана интуиция и да буквално да си общуват по този начин. Едно такова подсъзнателно ниво. Само, че работата там е оставена на пауза, паузирана е. Не бих казала, че тотално всичко е приключило, защото в момента още не се дава такава карта, но до там, докъдето са стигнали в съвместния си път, повече не е било продължено. Имало е някакви плодове, все пак имало е нещо, до което се е достигнало, било е построено, но е било паузирано. И тук има голямо усещане за бедност и недостатъчност. Възможно е това да е някой да не се чувства достатъчно добър,
Другото е буквално да има материална бедност, т.е. да липсва сякаш достатъчно ресурс, за да се реализират тези отношения. Или някой да се чувства, както казах, недостатъчно добър, когато са двамата души заедно в тяхната динамика, просто се създава това усещане за недостатъчност. Това, между другото, е много неприятна карта да се падне в прочит за двама души, просто защото няма как да съществуват отношения, когато има това усещане за недостатъчност. То просто е много потискащо и лишава от всякаква перспектива отношенията. Хайде да видим още. Когато попитах дали някоя от двете страни ще направи крачка към другата, тук по-скоро ми се дава енергия, че се проявява баланс, разум и липсва така енергията да се правят необмислени стъпки, импулсивни. По-скоро енергията остава на ниво спомени и липсва действие или движение. Има някакви рестрикции. От едната страна се проявява, както казах, мъдрост, а от другата по-скоро се спират. Дори да има импулс, има спирачки. Така, другият човек най-вероятно се намира в отношения и такива се дават до края на годината. Има стабилно присъствие на партньор там. Дава се енергията, че е възможно да има избори някакви, което вече си навлизаме в друга територия. Вижда се, че има енергия там, тече си, но да, няма да разглеждаме все пак трети отношения, но такива са на лице. Така, попитах дали има шанс отново за някаква среща между двамата души, за които гледаме в момента. И такава е възможна. Възможно е някакво ново начало, но след много дълбока трансформация. Просто това означава буквално прераждане. Сега това не знам как ми дойде, много е любопитно. Не говорим сега. Да, за хората, които вярват, е възможно буквално да става въпрос за друг живот. В друг живот, където има ново начало, на чисто. Но за други хора може да важи, че става въпрос за дълбока вътрешна трансформация, когато хората минат на друго ниво в еволюцията на душата си тук и могат да започнат на чисто. Но това наистина е много дълбок процес, просто това е отвъд дори разбиранията ни. Само искам да кажа, аз не изтеглих карти какво дамата чувства към висшия партньор. И картите, които се паднаха, е голяма любов. Значи, ако има две карти, които си ходят заедно, ето, двойка чаши, сродните души и асо чаши, много голяма дълбока любов. Дамата се е чувствала като най-важната жена, най-обичаната. Била е така, сякаш издигната на пиедестал, наистина. Сякаш се е почувствала, че съчетава всичко в себе си и е абсолютно достатъчна. От друга страна, може и тази връзка да ѝ е донесла това усещане в последствие. Т.е. да е трябвало да стигне до момента, в който да развие тези свои качества и да се почувства пълноценна, самостоятелна, самодостатъчна, така да стигне да отключи потенциала си. От другата страна също ми се дава, че тази връзка, за другата страна какво означавала, че е била много важен цикъл, много важен етап от живота. Нали, с приключването на връзката и този цикъл е приключил. И с множество търкания, множество сякаш някакъв вид конфликти на разбирателства. Просто това е събудил другия човек сякаш за душата му е била събудена. Така че тотално да преобърне представите си за света, за живота и най-вече представите за свобода, т.е. независимост и самостоятелност също. Така че тази връзка явно си е имала доста смисъл. Изобщо не е била така просто поредната, ами тя е била с по-висша цел, именно ето единият човек да намери пъти към себе си, пъти към личната си свобода и реализация, така че самостоятелно да се почувства успешен, а пък дамата да сякаш да отключи талантите си, да отключи креативната си творческа сила и да си стъпи в нея. Айде последни карти да изтеглим. Какъв е бил смисъл на връзката между?
Ами, абсолютна връзка по съдба. Това е нещо, което няма как да се избегне. Било си е писано, било е писано в звездите, в картите, в животите, където може да се сетите. Това са тип отношения, които трябва да се случат на всяка цена. Просто защото душите се разбират предварително, че имат да си отработят заедно неща. Такъв тип връзки отключват мисиите. Да, стената на много фойерверки, много страст, много нестабилност, но някакси това е осветило пътя и на двете страни. Интересното е, защото тук излиза и картата на семейното щастие. Може би, ако никога повече не се съберат, това им е бил пътя към това един ден да си създадат това семейно щастие, което може би им е липсвало и не са имали. А може пък и... Ще видим. Нищо не се знае. Мисия. Връзката мисия. Изпълнила ли е връзката мисията си? Така, финално, хората също е трябвало да преодолеят болки и дефицити там. Тоест, ако има някакви травми, те са били също засегнати, са били на дневен ред в отношенията, трябва някакси да се лечение да се извърши на тези болки, които се носят от двамата души и може би да се стигне до едно такова проясняване на мисълта, някакси да се види цялостната картина, да се излезе от болезната емоция и да се влезе в така мисловна дейност, логична. Тоест да се разберат всички процеси, които са се случвали и това става, когато човек вече не е в болката си, не е в емоциите, ами е в разума. И на въпроса дали е изпълнена мисията на връзката, много интересни карти се паднаха. Първо, и двете страни е трябва да излязат. От едната страна ми се дава, че единият човек е трябвало да се уедини, буквално, да влезе в ролята на учелника, така изляза от връзката, а от другата страна ми се дава напускане. Тоест, може би мисията е